Filip, ζωγγίζει και χτίζει. Голяма та сцена. Окей, Филип. С тези анонси на публика, залата светлата. Убиваме ги, обираме аплодисментите и всички оскари и си тръгваме. Ние сме готови, ние сме на тъка. Мажи! Мажи, добре. Ама Антрополит, потръгаме Антрополит. Айде, бачи, какво бе? Все едно ме няма, все едно ме няма. Кривотекс. Искате ли този имена? Вест! Вест! На килата чакаме! Не! Килата, май! Килата, май! Килата! Може да ги само да видим. Кутов! Трополито ще е на Кутев, нали? Да. Пак е дълго, като имаме хубави неща за... Един пляс, като друг. Лайф че ли е маняче? Не, той клип ще бъде, че. За представяне. За фенките. За фенките. Това ли са спешъл чпиците? А, да. Сами танцуват. Сами? А, Краси е тук. Здрасти, Краси. Правим клипче. Ще извикаме Сашко да си снимаме. Кой е Сашко? Сашко е. Аз съм Чом. Не дойдохме на репетиция. Все едно сме си много бридни, така над мен има, ако имаме, и трябва да убиеме просто Филип Кутев да има. Ти Филип Кутев репетират от обяд ли бе? Не, не, не. Стига се. Това да не го слушиш. Калин, обаче, ти си бати еляка човек. Изобщо не се притесняй. Да.
Стойте се, не.